Вие сте с Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Следващият ни гост е Здравко Пешаков, новия управляващ директор на софтуерната компания SAP за България. Добро утро и добре дошли. Добро утро на вашите зрители. Благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте при нас, господин Пешаков. Подкрепете превръщането на предприятията в интелигентни. Може ли да обясните, що е то интелигентно предприятие? Интелигентните предприятия за нас, най-общо казано и най-просто казано, са дружествата, които променят бизнес процесите и бизнес моделите си по начина, по който да отговарят по-добре на нуждите на техните клиенти. Естествено, с помощта на иновативни технологии. Как присъства елемента устойчивост в поумняването на едно предприятие? Това е много важна тема за не само за нас, а и като цяло според мен за всички в бизнеса, тъй като не искам да влизам повече в това бизнес предаване, но имаме само една планета. Така че по някакъв начин ние трябва да я пазим. Как ние помагаме? По няколко начина. Първото нещо е, че софтуер е по-скоро в последствена функция на усещането или на нуждата на менеджмента да отива на там. Ние можем да помогнем съответно с предоставянето на правилните технологии, които да измерват CO2, въглеродния отпечатък върху природата. В същото време можем да помогнем с предиктив анализ, как може съответно това нещо да се намали, защото всички данни реално са в софтуерите, които компаниите използват. Така че това е една задължителна стъпка към трансформацията в природоустойчиви предприятия. Компании от кои сектори се възползват най-вече от тази възможност? Производствените предприятия или тези, които разработват и предлагат услуги? За да си интелигентно предприятие, няма значение каква е индустрията ти. Всички компании работят и се конкурират на пазара с всички останали компании. Независимо дали си в производството, в дистрибуцията, в услугите, ако не се развиваш по начин, по който пазара и твоите клиенти искат, съответно няма да си на мястото, на което си. Естествено, говорейки за ESG темата, естествено, производствите и тежката индустрия са тези, които са най-замърсяващи природата и съответно те трябва да направят най-много стъпки, за да подобрят техния отпечатък върху природата. Но всички ние можем да дадем добър пример. За справка, SAP е приело стратегия до 2030 година да сме carbon neutral компания и съответно правиме всякакви стъпки, които не са толкова свързани дори с софтуера, а са свързани с промяна на, ако щете, на майндсета на хората в компанията. Да замениме пластмасата с алтернативни методи, да рециклираме. Така че всеки може да направи каквото трябва. Но ние все пак като софтуерна компания предлагаме решения, които помагат за измерването и съответно намаляването на емисиите. Изпълнителният директор на едно от големите предприятия в България, Solvay Sody, Девния, Спирос Номикос, даде интервю вчера за Bloomberg TV България. Той каза нещо много интересно, че на практика в Европейския съюз изискванията за това предприятията да бъдат зелени, устойчиви, с по-ниски въглеродни емисии, почти ги няма в другите части на света. И така това ги прави, нали, да се конкурират по-трудно с тези производители извън Европейския съюз. Коментарът ви? Така ли е, наистина? Смисъл, само Европейския съюз ли набляга много на тези нови технологии, на ESG и така нататък? Не мисля. Честно казано, тъй като преди 5 години, мисля, че вече работех близо една година в Palo Alto в Калифорния. И всъщност тогава нашия офис беше много близко до новата централа на Apple. И имахме възможност на обмяна на опит, обмяна на разговори, ако щете, с тях. И те още тогава, големите компании в Силикан Вали, още тогава много натискаха за дори самите им офиси да бъдат съобразени с опазването на природа. Съответно, те още тогава предприемаха различни мерки. Така че аз мисля, че щатите също предприемат действия. Естествено, не мога да кажа до каква степен, но да, Европейската комисия наистина налага с зелената сделка
подобряването на тези процеси, но мисля, че то е и самите инвеститори го искат също. Не е просто нещо, което идва от държавните институции, а дори пазара го иска. А и в крайна сметка е наложително. Пандемията на първо място, а после и войната в Украйна, доведоха до сериозни нарушения на веригите на доставка в почти всички индустрии. Да. Вие разработихте ли специални решения, с които помагате на компаниите да се справят по-добре в тази ситуация, да оптимизират тези вериги? По-скоро не, защото всъщност ние имаме такова решение от може би повече от 20 години. Тъй като да, наистина сегашната ситуация изключително много форсира проблемите, които има във веригата на доставки. Тя изобщо бе прекъсната за един момент. Но всъщност ние имаме решение, което, няколко решения, които всъщност целят да помогнат на компаниите да оптимизират този процес. Това, което направихме обаче по време на COVID-пандемията, беше, че всъщност отворихме тази система да се използва безплатно от всички компании. Какъв беше интереса? Огромен. Огромен, тъй като всъщност нашата мрежа, с която оперираме, е най-голямата бизнес мрежа в света. Всъщност компаниите, които оперират в това решение, представете си го като екосистема, ще ви излъжа за точната бройка, но са над 3 милиона компании от цял свят, което го прави най-голямата бизнес мрежа в света. И съответно ползите на всички компании бяха доста големи. Софтуерът, менеджментът или служителите? Кое е по-важно за интелигентното предприятие? Със сигурност софтуера е на трето място. Това мога да ви кажа веднага, тъй като софтуера е просто следствие на промяната на, пак ще го кажа на английски, извинявам се, на майндсета на компанията. Естествено, той трябва да тръгне от менеджмента, тъй като те са лидерите, които трябва да водят в тази посока, но и без служителите няма как да стане. Всеки един трябва да вземе своята роля във всяка линия на бизнеса, в която участва, за да може едно предприятие да стане интелигент. Тъй като представете си, ако само да речем фронт офиса е интелигентно предприятие и съответно е интелигентна структура, хайде не предприятие, и помага за по-бързо обслужване, ако щете, или по-бързо намиране на правилния агент, речем, с който да бъде обслужен клиента, но отзад бек офиса не работи по правилния начин, съответно данните не са правилни, екипите за риск, да речем, в една банка не могат да намерят правилната информация бързо, тогава това, че фронт офиса е окей, ако не е съпортнат по правилния начин от бек офиса, няма как да се получи. Господин Пешаков, кои са най-големите предизвикателства в момента в работата на управляваната от вас компания в България? Ние не сме изключени от всяка една друга компания в IT сектора и както всички други имаме проблеми с намирането на кадри. Как се справяте? Трудно. Но това, което правим в момента е всъщност заедно с нашата партньорска екосистема, заедно с развойната ни, дружеството ни за развойна дейност SAP Labs. Правиме много академии. Също така си партнираме с няколко университета и планираме да увеличим естествено партньорство, да отворим нови програми, нови академии, за да можем да отговорим на нуждите на пазара. По наши сметки има нужда от около 500 консултанта, допълнително само за SAP говоря, не за програмисти, а за SAP програмисти на година. Тъй като България, между другото, освен, очевидно, аз управлявам търговското дружество, което работи в България, но много голяма част от нашите партньори и компании всъщност са изнесени офиси на други компании. Sovei Sodi, примерно, не е българска компания. Но голяма част от техния SAP екип е в България. Тоест, те работят за цялата шапка. И това е много честа практика, тъй като не е заради евтината работна ръка. Между другото, заплатите са доста изравнени заедно с Европа, но имаме много добри консултанти. Бизнес консултанти. Съединените щати навлязоха миналата седмица в техническа рецесия. Две поредни три месечи отбелязаха спад на брутния вътрешен продукт. Засилват се опасенията, че Европейския съюз, еврозоната също могат да влязат в рецесия в следващите месеци, особено предвид случващо с енергоносителите и природния газ. Това би ли повлияло на вашата дейност, на вашите резултати? Би ли намалило темпа на дигитализация на компаниите? Със сигурност пазара ще се свие. Но мисля, че това е една много добра възможност за компаниите да надскочат, така да се каже,
или да подобрят съответно доста неща в тази ситуация. Тъй като ситуацията е геополитическа, съответно до голяма степен една отделна компания няма много какво да направи, за да промени геополитическата обстановка. Но това, което може да направи е, използвайки това, че пазара е в, не бих казал точно застой, но в техническа рецесия, както тръгнахте да казвате, това е много добра възможност, съответно, те да променят неща вътре. Тъй като когато пазара е много активен, съответно, всеки е винаги ориентиран към това да продава все повече и повече. И по някой път останалите неща остават на заден план. Какво ще кажете за повишеното търсене на облачни услуги, на облачна среда в последно време и как съответно това кореспондира пък с зачестилите атаки, кибератаки? Ами, вижте, аз мисля, че може би всеки един гост тук по някакъв, свързан в технологичния сектор, е говорил за облака като технология, изобщо като начин на работа, така че мисля, че той е доказал вече в годините си, даже не бих казал и ползите, той е задължителен. Всички иновации са там, много по-лесни са процесите. За справка, SAP тотално е променил начина си на работа и съответно 99% от нашите решения са в облака вече. Тоест ние не продаваме по стария начин. Така че мисля, че това отговаря на въпроса. От гледна точка на кибератаките, ами замислете се, кой би поддържал по-добре критична система? Този, който я е направил, или вие, ако щете. Нали, вашата работа е да си гледате, така да се каже, основния бизнес. Вие сте най-добри в това, което правите. Ние сме най-добри и естествено нашите колеги са най-добри в техния бизнес, който е наистина поддръжка, сигурност и разработка на софтуер. Как се подготвяте за виртуалните светове, за метавселената? Ами, между другото, аз ви споменах преди време, че съм бил в Щатите. Тогава бях на една академия, която подбира по един-двама човека от всяка държава и ги събира на едно място в Щатите. И тази академия в момента е в виртуална реалност. Тоест, вече никой не ходи там. Аз бях един от последните випуски, които бяхме на място. Така че вече всички носят едни хедсетове, знаете. И това е бъдещето. Сега, дали е добре или не, не знам. Но със сигурност дава нови бизнес възможности. Тези нови бизнес възможности обаче ще трябва да бъдат подкрепени от инфраструктура, от софтуер. Работите ли вече по тези линии? По-скоро индиректно. Тъй като силата на SAP е в бизнес апликациите, и съответно, когато нещо не ни е кор бизнес, ние по-скоро си партнираме, за да предоставиме данните от софтуера ни за ресурсни предприятия, съответно платформите за иновации, които имаме, и по-скоро ги съчетаваме в партньорство, в екосистема с компании, които са тясно специализирани в, да речем, разработката на VR. Какви са плановете на SAP за България? Какво целите да постигнете при вашето управление? От бизнес гледна точка, до края на годината планираме да пораснем с 20%. От социална гледна точка планираме да подкрепяме важни за обществото и природата каузи. Лично моя кауза и мой фокус е да бъдем все по-близо до клиентите си и да им предлагаме заедно с нашите партньори специално ушити, най-грубо казано, решения за тях. Тъй като бизнесът много се промени преди години, по-скоро внедряваш софтуер и клиента се напасва по него, сега вече е различно. По-скоро ти се напасваш прямо клиента. И софтуерите трябва да са много по-различни от преди 5 години, ако щете. Благодаря ви много за това участие и успех. И аз ви благодаря. Здравко Пешаков, новия управляващ директор на софтуерната компания SAP за България.